Добър вечер! Днес ще ви покажем събитието, което ще има своето естествено продължение и през новата 2014 година. За мен е истинско удоволствие да ви представя някои от действащите лица във втората част на култовия игрален филм «Корпус за бързо реагиране. Ядрена заплаха». Преди това обаче ще разгледаме отблизо звездите на червения килим на церемонията «Модна икона». Лично председателя на Българската академия за мода посрещаше гостите си. Камерата ни засече Деси Банова и неотразимата Анелия в компанията на гримьора на звездите Кирил Чалъков. Доктор Енчев дойде да връчи наградата на дизайнера Евгения Живкова в компанията на съпругата си Теди Белинова. Трябва да отбележим, че другият носител на приза Мариан Кюрпанов дойде елегантен по-италиански. Модната икона Теодора Духовникова демонстрира отново безупречен стил. София Борисова представи част от бизнес колекцията си, а моделите дефилираха из тоалети на Катя Роуз, Веселка Крачунова, Русица Ангелова, Мариела Гемишева, Николай Божинов и студенти от Националната художествена академия. Водещата Елен Колеба блесна с официален тоалет в модерното зелено. Но фурора бе изискания синхрон между двете модни икони за тази година. Дизайнерката Жени Живкова и Ива Екимова пристигнаха облечени във вечното червено и дори стилът на бижутата им бе еднакъв. Поздравления! Ех, това червено! Вечно е и никога няма да излезе от мода. В момента виждате кадри от коледния клип на фолкфориите Лия и Луна. Парчето е записано преди цели 12 години, но двете чак сега намериха време да направят и видеореализация. Добре, че все пак свършиха и тази работа, за да зарадват своите фенове. Ами така е. Луна по Америка, Лия пък с нейните модни предизвикателства тук в България. Ние обаче продължаваме и ще разберем защо който го е страх от гъби, не трябва да ходи на кино. След като през 2011 година тримата приятели от Корпуса за бързо реагиране разсмяха до сълзи десетки хиляди зрители в киносалоните и още стотици хиляди пред малкия екран, сега Васко, Борето и Гецата се завръщат с нови приключения и още повече смях и екшън. Благодаря на TV7 за медийното партньорство. По никакъв начин няма да ги разочароваме, защото след това ще видят резултатите какви ще бъдат. За наше удоволствие, сред актьорите в лентата се е снимал и наш колега, който има богат опит пред камерата, но не филмова, а телевизионна. Ние сме репортери, репортерски екип на мястото на събитието. Отразяваме страхотно бедствие, говорим за ураган, вследствие на какво зрителите, след като видят филма, ще разберат. Филмът се реализира в копродукция с TV7 и ще бъде в киносалоните на цялата страна от 17 януари 2014 година. Гледайте ни всеки делничен ден след късните новини на TV7. А в неделя по News 7 от 10 часа сутринта наш специален гост ще бъде модна икона за 2013 година Ива Екимова. Ще бъде много интересно. Довиждане!